Здравейте! Направих си закуска макарони турски арбела. Най-вероятно на български ще звучи като арабела. Имате ми такива специфични формички. Приготвих ги по следния начин. Заварях водата, сложих сол, половин лъжица олио и ги сварих. След това ги овкусих с сирене и захар. А сега ще си ги хапна с удоволствие и после ще си изпия едно кафе 3 в 1. В момента топля водата и чакам мъжа ми да ми даде кафето. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!